Европейски военновъздушен курс се провежда на летище Пловдив. Българските пилоти тренират заедно със своите колеги от Германия, Италия, Франция, Холандия и Чехия. Като целта е да се усъвършенства тактическата подготовка на военно-транспортната авиация на страните от Европейския съюз. Намираме се в кабината на българският военен самолет «Спартан». Тази машина участва в съвместното учение на българските военновъздушни сили с техните европейски партньори. Екипът на военния телевизионен канал получи ексклузивен достъп до тренировъчната зона на летище Пловдив. Полковник Петър Цолов от българските военновъздушни сили, ръководител на българския екипаж, коментира за зрителите на военния телевизионен канал какво точно представлява курсът. Курсът е за усъвършенстване на вече придобита подготовка на пилотите. Те идват подготвени и отбор от инструктори ги учи тук как те да изпълнят полетите си по-добре, по-хубаво, да станат по-боеготови. Екипажите повишават своята боеготовност и оперативна съвместимост. Лейтенант полковник Микеле Рега ръководи италианския екипаж. Това е второто учение на младия летец в България. Екипажите ще проведат 9 полета. Те са базирани на одобрена програма. Пилотите ще провеждат тези полети в България. Ниско летене, пускане на товар, парашутни скокове, кацане на неравен терен, тактически подход, както и много тактически полети. Полковник Цолов обясни, че курсът обхваща дейността не само на пилотите, но и на всички останали оперативни звена. Като не е целта само на отделните пилоти, които седят в екипажа, но също и хората, които планират. Целта на това упражнение е да се тренира за реални военни условия. Точно така, целта е да се стандартизира нивото на подготовка на европейските екипажи, за да могат да действат в реални условия. Сама нация няма да ходи на реална военна операция, а ще бъде съвместно усилие. Така, че те ще трябва да работят заедно, а за да работят заедно, те трябва да тренират заедно. Това и правим тук. Освен че екипажите стават оперативно съвместими, този курс е тест и за техниката, която се използва. В началото на месец октомври тази година предстои натовската сертификация на българският транспортен самолет «Спартан». Като така той ще може да участва в бойни мисии на НАТО. Алгоритъма на изпълнение на полетите, всички екипажи във всеки един ден изпълняват един и същи модел полет. Предвидени са 9 полета, последния е изпит, който всички екипажи трябва да покрият, и вече като го покрият, вечерта след изпълнението на последния полет е церемонията по завършване и на тях ще им се връчат сертификати за завършен курс. Българските самолети МиГ-29 ще изпълняват спомагателни задачи по време на учението, като ще участват и зенитно-ракетни дивизиони от военновъздушните сили и сухопътни войски. Последният полет на учението е предвиден за 2 април.